бира с шоколад, картини рисувани с какаовото изкушение, както и ръчно правени здравословни сладки са само част от изкушенията, които може да опитате на уникалния по рода си фестивал на шоколада, провеждащ се за четвърта година в София. Посетителите са щастливи, че има къде да опитат нови шоколадови лакомства, а организаторите на събитието го определят като едно от най-позитивните за последните 20 години. Шоколада е една от любовите на всеки един, според мен. Който не си признава, че първата му любов е шоколада, значи лъже. Така че според мен фестивалът е с много голям интерес. Кое ви хареса днес на фестивал? Най-много шоколада. Тук всичко е невероятно. Просто видяхме толкова хубави неща. Има картини от шоколад, украси, порокли, какво ли не. Просто невероятно. Видях много нови шоколади, бисквити, всякакви вкусотии. Изобщо всеки ден обичам да ям шоколад. Ние сме от Враца тук специално за шоколада. Сред красивата обстановка на фестивала, всеки посетител може да открие своя любим десерт, да си направи спа процедура с шоколад или да избере бижута с апетитни форми.